Това са също обсъждан у нас. За първ път българи скочиха на съветски учен. Цяла година се продължи тази полемика с писание Литературна мисъл, че българската литература не е посредница, т.е. тя не изпълнява някакви функции на цивилизационен разсилен между Византия и Русия. Да, само превод на все едно да, е литература. Тя има и своя оригинална книжнина. Така. И ето, нали, литература посредница казахме и разбира се, също обсъждан термин, литературна трансплантация. Според Лихачов няма влияние. Старобългарската литература не влияе на старата руска, защото няма върху кого се влияе. Той литература няма. Тя направо е присадена, трансплантирана. Между прочим, тогава беше и модерен термина трансплантацията, тъй като беше 67-ма година. Първата операция в Кейптаун беше извършена. Лихачов много внимателно следи всичка публицитет. И още двата термина на Пикьо, но струваме, че сте ги обсъждали в предаването си. Може би не си спомням сега. Става дума за старобългарската литература и особено в ранния период, като общославянска парадигма на всички жанрове, но сега няма ги избравям. На всички жанрове, аз сега... Да, да, значи това е единият от неговите термини. И вторият термин, който също получи отглас, доста широк, това е, че славянската цивилизация е литературна. Тя не е археологическа, историческа. Идете в Преслав, където много пъти сте ходили и в Плиска. И то само основи има там. Какво е останало? Останали са основи. И накрая ще завърша с термина на Саймън Франклин, английския, британския историк, който говореше за културен блокаж. Тоест, българската литература и която и да е друга, приема само това, което ѝ е угодно, иска. Тоест, да кажем, идва антична литература от Византия, но нашите тук я отблъскват. Няма кой да я чете. Нямате класически гръцки, нямате университет, нямате митология гръцка, и много тактично е... И може би някаква съпротива по линия на християнската вероисповедност. Също и това. И това, защото от Византия в България не идват най-добрите книжовници. Тук идва втора категория. Монашески фигури. Да. Не, най-добрите се стоят в столицата, в Константинопол. Нека първо искам нещо друго да кажа. И тук още във вашия въпрос има един парадокс. Който парадокс стои в науката. Да. Значи говорим за второ южнославянско влияние и говорим за първо. А всъщност първо южнославянско влияние няма. Има първо, то е само българско. Къде е другите южнославяни? Ми те не са покръстени още. Сега като изключите за сърбите едно покръстване при Иракли, което абсолютно не е ясно, такова мътно, те не са покръстени. Значи терминът очевидно не е точен. А ние не преувеличаваме това, което говорим за българското влияние върху руската литература, според мен. Преувеличава се във Фейсбук, разбира се, където се изказват всякакви знайни и незнайни герои. На научно равнище, според мен, такова нещо не се прави, като имате предвид, че по света наистина има по-крайни мнения от нашите, да речем. Дори в тази посока има. В тази посока. Ето сега тук след малко професор Станков ще разкаже за Франсис Томпсън, един крупен белгийски учен от шотландски произход, който отрича изобщо да има всякакви преводи в Древна Русия. Той казва, те нямат... Кой ще ги превежда? Те нямат потенциал да превежда това нещо. И цялата руска наука се дигна в един момент да го опровергава, като обаче повечето от те опровержения са емоционални. Те няма на какво да почиват. А всъщност възраженията срещу Томпсън и това срещу нас, после което ние говорим за такива влияния, са на базата, че ние нямаме запазени ръкописи от Първото царство. Всички ръкописи, които познаваме, всички автори, които познаваме, като почвате от Климент Охридски и свършите с Йоан Екзър, са от по-късни руски преписи. И оттам започва тази спекулация. Нали? Ако имахме ние тези ръкописи, нямаше така да бъдат тези неща. Така че ние според мен не преувеличаваме, даже сме доста скромни, а по време на социализма тия неща можеха да се обсъждат само под сурдинка. Значи на някое затворено заседание това публично не се правеше. Аз се радвам, че професор Трендафил спомена тази дискусия, която се водеше на страниците на Литературна мисъл, която беше забележителна. Наистина, за първи път българската наука се осмели да отговаря на съветската, защото те реагираха
реагираха национално на този въпрос. Сега, позволете не да се самопохваля, но нарочно ви предизвиках с този въпрос, защото се надявах да се стигне до това изясняване, че българската наука всъщност не е, както сега става модерно понякога да се развенчават разница едно митове, не е националистически ориентиран по някакъв неразумен и рационален начин. Тази при всички науки го има. Не може и да избяга българската наука, но като или малко по-умерена, примерно с сравнение с съветската, нали? Където там се развиваше един бурен руски национализъм под съветски флаг, нали? Което, да, да. Което разбира се, мимикрия. Професор Тредафилов иска да каже нещо и към вас после да, професор. Добре, нека да чуем. Да, аз бих искал все пак да наблегна пътя, по който книгата, старобългарската книга е стигнала до Русия. И макар, нали, както каза колегата Чешмеджиев, нали, теорията на Приселков да не се приема, но подобни мнения са изказвали и други руски автори, Попруженко, Погорелов. Нали. За мен пътя на старобългарската книга е от Охрид към Киевска Русия в неговия общобългарски репертуар. В смисъл всичко, което е направено в Преславския книжовен център и всичко, което е направено в Охридския книжовен център е заминало там. И според мен след покоряването на България старобългарската книга е била унищожена. Ние за това нямаме български ръкописи на нашите писатели от това време. И както каза колегата Чешмеджиев, всичко това се пази в руски ръкописи. И ние до голяма степен, въз основа на това, което е съхранено в руската писмена традиция, можем приблизително да възстановим обема на старобългарския книжен репертуар и, както каза колегата Чешмеджиев, наистина спекулациите са именно поради липса. Става дума за големи преводни да, текстове. Да, да. Значи, ако може след това малко по-подробно да кажа. Нали, за професор, говорите с професор. Той просто посочи, че иска нещо да добави непременно. Което е в духа на което казват колегите. Искам да кажа, че освен първо и второ има и трето южнославянско влияние, за което може да кажем също две-три думи, което обаче повече засяга Украина и част от Полша и е, така да се каже, пълно с полонизми и латинизми. Да оставим това на страна. Но първо южнославянско влияние. Защо е южнославянско? Тези, които са горещи радетели на този термин, имат предвид под южнославянско, че имате българи в Преслав, Плиска, но имате и други южнославяни, Охрид и така нататък. Те са българи, това са сега българи са, но аз казвам те какво мислят и какво казват. Включително и този Мошин, за който споменахте, Владимир Алексеевич Мошин, който беше един чудесен археограф, той познаваше отлично ръкописите. Мошин руснак, знаете. Да, отлично, да. И така че това беше. Той е прекрасен археограф и той измисли, че македонската школа е различна от българската и това всичко се дължи на него, виждам, тъй като е огромен авторитет. И лингвисти също правят разграничения между Преславския център и Охридския. Да, а и до някъде и Климент. Той е Климент. Да. Те са едни и същи книжовници. Работят и на едното и на другото. Наум работи на едното и на другото място. Те ги разграничават. Нали? Това чисто по политически причини, ако питате мене. Като няма ръкописи, това не може да бъде изведено по никакъв начин на в научен план. Климент 7 години е в България. Тук аз не разбрах. Останалото време си е на Югозапад. Сега, тук ще си позволя, господа, тъй като е време да дадем да отделим време за въпросите на нашите гости. Професор Станков, наистина с едно изречение, тук ви моля вие оставите да професор Станков. По времето на княз Светослав, нашествието и така нататък, какви са били тези връзки, за да имаме, да говорим в края на 10 век за изнасене на писменост към Русия? Старославянска, добре, старобългарска, нека бъде. Знаем, че и този дебат го има.